Знаете ли къде расте най-доброто кафе? Ами сега ще разберете. Най-доброто кафе идва от специалните региони, които са разположени в така наречения кафе пояс. Зоната между тропика на Рака и тропика на Козирога. Всеки регион придава на кафето уникален вкус и аромат. Етиопия, смятана за родината на кафето, предлага зърна с плодови и цветни нотки, които се отличават в своята сложност. Бразилия, най-големи производител в света, е известна с меко кафе с шоколадови и орехови нюанси. Колумбия с нейните високопланински ферми създава кафе с перфектен баланс и деликатна киселинност. Ако търсите нещо наистина специално, трябва да опитате Ямайка Blue Mountain, един от най-редките и скъпи кафе вкусове, с изключително мек и елегантен привкус. И не на последно място, Кения и Руанда предлагат кафе с свежи цитрусови нотки, което е наистина удоволствие за любителите на ярки аромати. Всеки регион разказва своята собствена история чрез вкуса си. А кое е вашето любимо кафе?